И така, сега ще заснемем едно клипче по смяна на предна и задна гума на тротинетка електрическа Aprilia ESR 2 Evo. Бях инспириран да заснема този клип от факта, че моя разбойник, който по принцип я кара, успя да мине през някакви тръни и дупче направи гумите на решето. Предната гума е с 4 лепенки, задната само с една, но и двете бяха целите с тръни. Сега снимам това клипче постфактум, защото в мрежата не намерих как се извършва замяната на тези гуми и се наложи сам да открия това. И затова ще разкажа всъщност, без да показвам как се случва цялата история. Сега, като начало да похваля в кавички инженерите, италианските инженери, както винаги са наблегнали повече на дизайн, отколкото на практичността. За смяната на предната, хайде да почнем от предното колело, предната гума. Там ви е необходими два, тук има само един, защото ползвах от моята Гидория инструмент, но ви трябва два шестограма шестица. Два шестограма шестица. Сега ще ви обясня защо. Ето тук долу се намира едното, то не е точно полче, значи сега всъщност това е цилиндър, оста, цялата ос, която минава от край до край. Тук не се вижда може би много добре в тъмното. Има една малка допълнителна ос, която да държи спирачката. Това тук също е ос. Това нещо е пада. И тук от тази страна имаме, както виждате, ето тук още едно шестограмче. Реално, всъщност болта е това. Това е болт, а това тук е оста. Сега, когато тръгнете да сменяте, тук държите контра с един шестограм и развивате от другата страна. След което оста се вади, няма да се плаща, това ще изпадне и това ще изпадне тук. Няма как да ги сбъркате, защото едното е от към спирачката е по-тънко, тук е по-дебело и всичко ще е точно. Сега, що се отнася до самите гуми, ако сменяте целите гуми, обърнете внимание, има три вида вентили. Едните са прави на 90 градуса, даже също са 4. Прави на 90 градуса, на 45 градуса и на 0 градуса, което е там навътре. Трябва да си подберете правилната вътрешна гума за вашия модел. Тук, доколкото се вижда, е на 45 градуса или на 0. Сега вече можете, зависи как ще си го поставите. Така, за смяната на... естествено, сега тук не съм ги снимал. Трябват ви и две така наречени лопатки за смяна на гуми на колела. Използвайте пластмасови, защото първия път аз използвах метален инструмент и успях малко да надера джантата. Тази боя много лесно пада. Разваля се единствено външния вид, но пак не е приятно. Така че пластмасов инструмент за като вадите вътрешната гума. Съответно, не забравяйте, след като сложите лепенки, да проверите и за допълнителни трънчета във външната гума. Препоръчвам да сложите, има и допълнителни усилватели против пробиване, които се продават.
от вътрешната страна на външната гума се поставя. Така, сега минаваме на задната, където ситуацията е доста по-зле. Започваме от това. Тук, по принцип, това е една цяла бяла лепенка. Значи, има два варианта. Единият вариант, с пистолет с горещ въздух, се нагрява лепенката и се маха, за да може да се достигне до, ето тук има две малки болчета. Те също с 6 грам се развиват. 6 грам тройка. Ето е мънчикия 6 грам. Тук се пъха и тук се пъха и се развива. Като, както казах, аз реших въпроса по друг начин. Просто с едно ножче макетно изрязах тук дупчиците и така ги развих болчетата. По същия начин може да се убедите и от другата страна. Ваше решение, кой от двата начина ще си изберете. Оттам нататък трябва ви задължително ключ. Ключ 19. Значи не Гидория, а ключ 19. Ще ви обясня защо. От едната страна, мисля, че от тази страна, има обикновен болт на оста, който се развива може и с Гидория, може и с ключ. Другата страна обаче може да използвате само ключ. Защото там, сега тук не се вижда, но всъщност тук влиза кабела за електромотора. Той е скрит тук отдолу и влиза в електромотора. И съответно няма как да използвате нещо кръгло такова или пък на Гидорията камък. Задължително най-обикновен ключ. След което, като развиете от двете страни, внимавайте с шайбите. Има по две шайби от всяка страна. Осите тук влизат между шайбите. Като извадите колелото, не го дърпайте, за да не скъсате кабела, който влиза вътре. Кабела е с метална броня в края, така че когато смените вътрешната или там външната гума съответно, внимавайте да поставите металната броня да си влезе навътре, така че кабела да не се скъса. Без тази метална броня има много голяма опасност, като подкарате тротинетката в някакъв момент да скъсате кабела. Общо взето е това. Ако тръгна пак да разглабям, тъй като от втория път едва успях да залепя вътрешните гуми, ако се наложи пак да разглабям, ще заснема и клипче как точно стъпка по стъпка става разглабянето, де факто без обяснение. Това е. Успех!